Здравейте, приятели! Аз съм Кати и добре дошли отново в моя канал. И днес ще се направим здравословни крилца с корнфлейкс, но не са пържени, а са печени. За целта ни е нужно брашно, босилек, чесън на прах, пушен червен пипер, крилца вкусени крилца, мляко, яйце, натрошен корнфлейкс и за соса ще ни трябва кисело мляко и извара. Сега ще си подготвим панировката. Вземаме босилека и го слагаме в брашното. Вземаме карито. Извинете, обърках се, в чесън на прах. Пушен червен пипер. И сега ги разбъркваме. Сега ще си правиме другата панировка. За нея ще ни трябва яйце, и солта. И насипваме млякото. И докато бъркам яйцата, ще ви разкажа за крилцата. Крилцата вчера предварително се ги овкусих с черен пипер, сол, кари и соев сос. И сега ще започнем с панирането на крилцата. Вземаме крилце и го въргаляме в брашното. Слагаме го в млякото. Очакваме да го изседим и го слагаме в корнфлейкса. И ми се получи първото крилце.
И сега слагаме крилцата в предварително пусната печка на 200 градуса. И сега, приятели, го намаляме на 180. И чакаме 20 минути. Сега ще си направим чесновият сос, докато чакаме крилцата. Аз ползвам обезмаслено извара, защото е по-здравословно, отколкото майонезата. И сега ще приготвяме чесновият сос. Имаме една лъжица от киселото мляко и една от изварата. Сега ще разбъркаме. Сега ще смажем чесъна. И сега ще сложим от копъра. И бъркаме. И така, приятели, крилцата вече са готови и ще ги изваждаме от фурната. И така, приятели, това е моето предложение за вкусни здравословни пирешки крилца с корнфлейкс. Абонирайте се за канала, цъкнете лайк бутона и напишете долу в коментарите каква е вашата рецепта. До скоро!